Здравейте, Моторхедс! Свети Петко от храма на обречените отново, неделя. Кой е днес? 18 юни, 23-та. Какво си имаме за днеска? Набързо да нахвърляме. Ести, хондичка. Разбира се, лагер на три пътниците, една задна гума. Този Shadow. Трябва да му сменим. Няма да видим какво сме му оставили тук. Така. Shadow. Предна задна гума. И един съединител. Лесна работа. Уредили са ми и гарнитурка. Това е добре. О, лагер на три пътнищата за естито. Тъй. О, имам един малък Пиноккио хир. Е, къде го малкият Пиноккио? Второ поколение е громче, с много вълшебна система за зареждане на акумулатора, която е издала багажа. Мерих каквото мерих вчера. Най-вероятно трябва да му сменим тук те на едни намотчици. Така, след лагерите, задната гума, след двете гуми и съединителя, ако остане време, трябва... Тук имаме един супер дупер хипер мотърт, който му е заминал стартера. Натискаш копчето и бизз, бизз, само базърка. Ще го отворим да видим какво му е диреджет на него. Проблема е, че не можеш да свалиш стартера без да свалиш дясната страна на десния капак. Капака от дясната страна на двигателя. Има вътрешни два болта и онзи ден се пробвах, но за съжаление не се получи. Днеска, ако остане време, ще го съчиним. Тук да ви покажа нещичко. Ето е хубосник. Много вълшебен. Интересна случка. Тук по-докторски една камера, най-вълшебната марка, направим малко реклама, Snap-on, обаче 8 годишна и не става нищо с нея, поръчахме една друга с 15 км кабел, да влезе през ауспуха, да направим операция на мозъка. Тата иде, картинката е недобра. Запчатката на маслената помпа е заминала. Проблема е, че нямаха да се изкарат с запчатка, освен да се щупи. А уста е с зегерче от задната страна. Заради това и нещо трябва да се свали двигателя, да се разцепи, да се изкара, да се сложи и да се събере пак. Е, бай Ганю, нещо не му се занимава така. Виждате тук тази дупка. Съответно, пробих една дупчица в двигателя. То така иначе си има тук една другата и че още една няма да му навреди. И взимах ни клесички. Ето ги. Побългарихме ги малко. Направих се от 600 грами човки. И същевременно с камерата влизаме вътре като доктор. Така. Хоп. Изваждаме зигера отвътре. Изкарваме запчатката. Вкарваме другата. Слагаме зигера без да мърда нищо. И най-вероятно трябва да се получи. Не съм открил топлата вода. Почетахме малко, погледахме малко. На интернета хората, щом го правят, значи и Свети Петко и той трябва да може да го направи. И така. Няма нищо ново. Всичко е открито. Въпросът е, че не ни се разправя с свалене на двигател, цепляне на двигател и после събирането на двигателя, кой ще му даде гаранция на този двигател, че след това няма да се развали нещо отвътре от 3 милиона болчета и винчета и гарнитурки. Та така. Той беше с любопитното за днеска.
Съде, 9.5. Мятам се, че мене чака. Лека хора, до следващата неделя.